Здравейте, скъпи приятели на свръхестественото! Вие сте с предаването Паранормални истории с стария Джим, а както винаги аз съм вашият водещ, Джим Парашкевов. Днес ще ви разкажа историята на танцуващият клоун Пенилайз. Нека започнем с фактът, че Пенилайз не е истинското му име, ако изобщо има такова. Танцуващият клоун Пенилайз представлява просто една от многобройните форми, които съществото приема, за да лови жертвите си и една от любимите му. Нека обаче го наричаме то за по-удобно. Всъщност, истинската му форма не е напълно известна, макар че се твърди, че оригиналният му земен облик е този на гигантски паяк, а източник на неговите способности са хипотетичните топки от енергия, известни като мъртвите светлини, както и затворът, който улавя душите на неговите жертви. И въпреки всичко, това, което не знаем за Пенилайз, реално го прави толкова ужасяващ. То е на милиарди години и произхожда от царство извън познатата Вселена, наречено Макровселената. Не дълго след създаването на Вселената, то попада на Земята, кацайки аварийно в местност, която в крайна сметка ще стане градът Дери в щата Мейн. Впоследствие съществото изпада в зимен сън, но преди няколко века се пробужда и започва своя смъртоносен цикъл, събуждайки се на всеки 27 години, за да се храни. Въпреки че не прави дискриминации относно жертвите си, то предпочита да пирува с деца, тъй като засиленият им страх към него ги кара да имат по-добър вкус. Първите документирани случаи на тези ужаси са от 18 век, когато след като създанието пирува в продължение на няколко години, над 300 жители от града Дери изчезват мистериозно. През 1851 година демоничното изчадие обладава мъж на име Джон Марксън и той убива цялото си семейство, след което посяга на собствения си живот. През 1870 година пък той избива група дървосекачи и оставя останките им по дължината на потока Кендусрик. Но най-голямото зверство на клоунът се случва през 1906 година. Тогава железарска фабрика експлодира и загиват 108 души, 88 от които деца, участващи в лов на великденски яйца. След пробуждането си през 1929 година, той организира клането на бандата Брандли, група разбойници от Дери. Въпреки че почти всички жители на града биха се заклели, че престрелката с участието на обикновени граждани никога не се е случвала, възрастен браснар помни, че е видял странен клоун да участва в събитието. Разбира се, ужасите не спират и продължават при следващото появяване на танцуващият клоун при известната му битка срещу клуба на загубеняците. Създанието обаче не оцелява при втория си сблъсък с възрастните вече загубеняци, независимо дали това се дължи на ритуала, който те извършват, или сплотяването им пред смъртоносната заплаха. Дали това е краят на историята му? Силно се съмнявам. Така завършва и днешното ни издание. А ако харесвате предаването, моля, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да не пропускате бъдещите издания на Паранормални истории с стария Джим. До скоро!